Аз от PC Gaming и в днешното видео ще играме на Brawl Stars с Манди. Всъщност за това видео ще така, хора, но искам да ви кажа нещо. PC Gaming е 47 абоната. Още 3 абоната. Вече почвам там да го прекръщам. PC Gamer Streams и там ще качвам стримове. Така че хора, абонирайте се за него и да започваме с видеото. Нека да играм на Haste. Не е тази карта, брат. То тук е гадна карта. Да. Пушкай лут. Не. Хоп. Така, тук е доста добър супер направиш. Брат, не. Да. Много е гадно. Ох, май. Же един път не съм умрял. Май. Много вода. Това не е хубаво. Тук е тази игра за губа. Парахме също много добри. Брат. Сериозно? Сериозно, ти мечката ми не мога да ми. Как мечката убива всеки по пътя си? Хе-хе. Те ме уби мен, и аз ще убих теб. Хоп. Хоп. Дайте бит и... Това ще ли биенето? Окей, бро. Това беше по-сушито. Не прощайте, ста. Аз колко супер си пак мога да ги въртирам. Хей, Пайпър, начали Манди. Всеки го знае, че това са Пайпър и Манди са урокове. Не знам защо по принцип, но е така. Много е скучно вече. Не знам на какво видео да снимам. Просто вече не ми се качва хитс. Да започвам друга игра. Малко да съберем кутии и да отварям. И това може да е последния епизод на Brawl Stars. Да не ми се занимава. Може да започвам с Roblox. Айде аз ти играм Brawl Stars. Без нея не мога. Давай, почва. Да, пък. Ти за каква си се взела, ма? Така... Ти ще бъдеш ли убит? То Макс ще ме разкори.
Искам да се заредим супер. Така. Давай, валете го. Аз май направих на много демидж. О, мечката. Трябва да се я пуснеш там. Ох, това мните е много добре за този мод. Кажем да не. Ами стане мейн герой. Нищо ще си ме бомбата. Хоп. Давай. Поемах малко удари. О, не, би, давай. Тепай. Yes. Да, победа. Let's go. Добре. Малко ми е скучно тази игра станала. Просто не мога. Бях Fortnite, ама вече ща. Пак напомням, 3 абоната и да ме видите в пак напомням в YouTube Храши Gaming Streams. Така ще се кажа, ако стигна 50 абоната. Аз съм 47. Така че, ако ще да гледате стримове, така стрелях си супер. Давай, бу. Давай, един път да учелим улт и е готов. Без. Подминал съм го. Тя е загубена. Ако стигне, да. Браче. Ако бех пуснал супер по-рано, тази игра ще да бъде спасена. Но не без. Не, няма. Ще играм шоу дух. Защото ви ще се опитам поне 2 стара, един стар, друг 2 поне. Не е много. Се опитам, защото много ме се иска вървам да стрима. Не. О, не, брат. Не, независимата игра. Защо Пепър е почнал от Манди? Това става, когато се изнерви. Точно ти изгоря. Добре, брат. Как стана това?
Трябваше яката късметлия да го направиш това. Так, то профил, другия ми профил, колко строим. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Два легендарни и два митика. Имам ли един митик? Все още не. Имам легендари. Защо? Добре, много ще филмирам. Така. Вече... Това да е добър. Какво беше това, бе? Да, машина. О, не. О, yes, не. Уау. Така. Защо съм толкова крив? Може ли е? Ела е, карта. Много да те преживявам. Да. Би се с гиф. С гиф. Да. Ела, Дарюче. Моля ти се, ела ми помогни. Направи ги на късния малък. Нека има. Слежува той Едгар. Те разби брацедо. Те шестрията игра. Това видео ще се кажа. Манди ме дражни. Това видео може да се каже, ще се побъркам от Манди. Но пак трябва да имам 600 копии. Искаме да го дигнем толкова. Пести. Примак. Да, е влизало него. Малко да търси карти. Ще се мъщиш. И помислихте да го чулих. Тук гати геймплея правим. Манди! Мале. Обаче на Манди суперът е по-силен от на Пайпер. Тепай! Yes, bro.
6 кила. Точки. То Едгар трябва да бъде пребит. Веднага, моментично. О, не, брат. Брат, ти се... Гати бъглата игра. Он ще хвана за стената, мене ме спиха. Ако с стената, още бабно... Да не говори. Тати, браче. О, не. Брат, много супер всички. Бъркай го супер. Брат. Мамо, дяла, мон. Оти тичаш там, бе. Мисля това да е. Мъжавилто. Пак казвам, гони 50 абоната в Хриши Гейминг. И там ще качвам стримове. Така че 3 абоната. Само 3 ми трябват. 3. И мене хора. Чао.